турбокомпресор. Първи автомобил, който е стъпва на пистата. Трети Grand Prix Drag Challenge. Отново имаме святло, отново с турбо. Официално преди да се даде първия старт, вечна му памет на Светли, дано в този момент той да е с нас, защото е време да дадем първия старт в днешния ден Кондофрей Драг, трети кръг.